Като се правят отчети, обикновено си говорим за инфраструктура. Но по-важното всъщност са хората. За мен винаги те са били водещи, защото нищо няма значение без човешкия потенциал. В следващите няколко минути ще си говорим за хората от културните институти на Добрич. За творците и артистите, които с труда си украсяват празниците на града ни. Те са истинските визитки на Добрич. Има битови проблеми, на които заедно търсим решение. Заплати, условия на труд. Все неща важни за ежедневието ни. Но сега ще си говорим за творците. Нетко Нетков, директор на художествена галерия. През годините много добре и с лекота работим с общината. Благодарни сме за помощта и за финансовата подкрепа, особено за пленер хартията, който успяхме да реализираме за трета поредна година. По този начин възстановяваме една традиция, която е от началото на 90-те години на миналия век, прекъсната по ред причини и сега с тези 3 издания възстановяваме тази традиция. Това нямаше да е възможно, разбира се, без финансовата помощ на общината. С тези средства ние имаме възможност да поканим конкретни хора, конкретни автори по наш избор, да подберем подходящите за дадената идея, която всяка година е тема на нашия пленер. И по този начин обогатяваме фонда на галерията, с което всъщност е основната ни цел. Малко по-назаден план е нашата финансова подкрепа. Мисля, че по-ценното, което успяхме да изградим през годините е моралната подкрепа и да подкрепяме техните инициативи във всякакво естество. Защото, както и преди съм казвал, културните институти, хората на културата трябва да имат свободата да мислят и да се развиват, абстрактния поглед и така нататък. Затова смятам, че не е лошо. Разбира се, финансите винаги са от значение. Но в този случай, когато имаме една прекрасна галерия, тези екипа на Нетко поддържа абсолютно всичко в перфектно състояние. Мисля, че моралната подкрепа, която им оказваме, е много ценна за тях. И най-важното не пречим. Може би в България, за съжаление, стана така, че ако искаш да работиш и всеки, който те пита как може да помогне, отговорът е един. Моля ви, не пречете, това е достатъчна помощ. Друга е ситуацията в общината, но за галерията посланието трябва да е ясно долу ръцете от културните институти. Нека да оставим хората на изкуството да работят това, което са учили, са развивали и искат да правят. От години също развиваме тази тенденция. Пример сме в страната в много отношения по отношение на работата с деца. Радваме се на богато посещение и интерес от децата, които ни посещават. Лятото премина при посещаемост порядъка на 40-50 деца дневно, което е наистина рекорд за нас за това лято. И се надяваме да имаме тая възможност и за напред да продължим. Децата са нашето настояще и бъдеще. И това, което галерията и екипа на галерията подпомага, е децата да могат да развият своята любознателност в тази посока и да бъдат активни. Атестат е, че лятото, когато поне много сме свикнали да си представяме, че лятото си почиваме, караме по-леко, но лятото децата са активни, посещават галерията, както каза Нетко, 40-50 деца. Това говори само единствено за много добър имидж и популяризиране сред малките и с техните семейства, защото този старт нямаше да бъде възможен, ако семействата не го бяха подтикнали. Да подтикваме децата си, да бъдат любознателни, любопитни, да посещават повече такива културни институти. Само тогава, когато натрупат опита и знанията децата, ще бъдат и свободни. Затова пък и едно послание на Нетко и на галерията: продължавайте да бъдете свободни. Имате знанията, затова и заслужавате свободата. Галерията е институция с музейна функция. Ние сме музей за изобразително изкуство. Разбира се, сме подчинени на Министерството на културата, но финансирането ни и подкрепата ни е изцяло от общината като общинска структура. 18 са нещатните бройки. Работим прекрасно с този екип. Всички са отдадени на работата. Държа да
съм сигурен, че всички сме приятели, чувстват се добре в галерията и ентусиазма, с който си вършат всички работата, е наистина забележителен. Успяваме да, наистина, освен стандартната ни музейна работа, за която ние сме призвани да съхраняваме и да опазваме културното наследство, това е единствената ни основна задача, но оттам нататък ние да надграждаме, да правим всичко това, което вече ви споменах, организацията на изложби, на пленера, за който става дума, хартията, за работата с децата, всичко това е над основните ни вменени функции по закон за културното наследство. Духов оркестър Добрич под диригентската палка на Стоян Монов. Може да се каже, че условията са добри. Откакто сме тук в училище Отец Паисий, виждате, има светлина, естествена дневна, лампи не ползваме, нали, за очите е по-добре и условията са добри. Зимата сме с климатици. Разбира се, има и какво да се желая от към зала. Ето, горе може да снимаме, таваните вече течат, има нужда от ремонт, но това не е наша работа. Имаме над 100 изяви всяка година и мога да кажа, че работиме добре с кметски екип вече 8 години. Всеки знае, че заплатите са ни почти на минималната и ние отдавна правим така като предложение да бъдем изравнени поне с учителите. Те взимат 2 пъти повече от нас и хората напускат, нали, тези институти, където са свири, където при нас има работа друга, нали, свиренето е тежка работа. Нашите хора са на 800 и нещо 900 лева. 10% ще стане 960-70, което вие разбирате, че е малко и хората бягат, повечето са завършили за учители, отиват учители и ние нямаме кадри. И другото е инструментите, пак бих дал пример, учениците свират с по 1500-2000 лева инструмент. Ние всичките инструменти не струват 2000 лева. Така е направено, че програми за училища, за ученици се дават повече пари, за хубаво, за лошо. Хубаво е, явно, но нашите инструменти много изостават, а това е духа и оркестър, и облеклото и атракцията. И като казах облекло, имаме преди няколко години, учихме връхни дрехи нови, така горе-долу сме прилично облечени, ризи имаме нови, но инструментите, нали, все пак това е лустрото, духови оркестър трябва да изглежда добре, и след това и свиренето, като прибавиш. При нас е свиренето, така нескромно казано, добре, но изоставаме пък от другите неща, визията. Така стана, че през моето време, откакто съм ръководител на духови оркестър, все кризисни програми, пишем се антикризисни и така не можах някакси по-спокойно да оперираме с пари, с финанси, инструменти и така нататък. 30 години вече и аз съм част от този прекрасен колектив. Както и господин Монов каза, наболелите проблеми са заплащането. Това е основният проблем. Съответно, поне малко да се доближим до учителските заплати. Младите колеги тук до мене работят като преподаватели на съвсем друго заплащане. Иначе базата е прекрасна, надявам се ремонтите предстоящи да бъдат извършени. Като проблем е заплащането и аз заради това работя допълнително като учител и по заведения. Имаме група, ходим да свирим, защото ако не беше това, най-вероятно нямаше да бъда в оркестъра, да разчитам основно на тази заплата. Да бъдем живи и здрави, да продължим да се развиваме като колектив и да се надяваме на по-добри условия. Смесен хор Добруджански звуци с диригент Елвира Пастърмаджиева. В годините хор Добруджански звуци винаги се е славил с това, че общината се грижи много за нея. От време оно говоря. Още по време на майстор Миникаров. Сега обаче ние претърпяхме един шок
наложи се смяна на нашия дом от базата на еврейската синагога. Се прибрахме тук всички в общинската сграда. Много трудно, знам, е станала тази подялба на имота, защото той беше със собственост, но накрая нещата се уредиха в наша полза, т.е. за нас това е добре. И съм изключително много благодарна на общината, защото в тези 3 години на COVID, ние на 16 март почнахме да се пренасяме. Точно 20-та година затвориха страната. И пренасенето трудно. После тук беше това, всичкото беше в муха. От години се молих, аз лично съм писала докладни 10-15 години, поне да дойдат да оправят върху този роял, да не вали дъжд. Покрива беше много зле. Никой не се наемаше, защото казваше със собственост, евреите не искат да правят ремонти, те искат само да си получават паричките, наема. И така. И когато вече се прибори общината, за което пак повтарям, и то умишлено го повтарям, защото наистина съм много благодарна. Нищо не искам, освен да идват хористите да пеят и да ни остаряват. Само това искам. От общината, каквото и да сме поискали, ние сме го получили. Аз не мога да кажа, не съм ангажирана политически по никакъв начин, но тази благодарност и това уважение, което усещам, че получава нашата институция от общинските ни ръководители, искам да цитирам, разбира се, господин Йорданов, но много съм благодарна на доктор Баева, защото тя просто пригърна каузата за нашия хор. Плюс това е редовен посетител на нашите концерти. Изобщо направихме фен. На нас не се пее, въпреки че аз вече съм на предпенсионна възраст. Хористите ми, някои от тях пеят по 60 години, значи направете сметката колко са годишни. Жените са почнали на 10 години в детския хор и са сега по на 70 и няколко. Уморени са много. Млади жени намират, но няма мъже. Просто този хор, не знам как ще го съхраним като смесен. Ще стане пак женски, а не искаме. Аз се моля, докато съм на работа тук в тази институция, да я поддържам жива. Разбира се, искам и след това, защото да ни кажат, тя си отиде и хора се разпадна, което е най-лошото. Така че затова се молим и за здраве. Камерен оркестър Добрич. За изявите и репетициите разказва концертмайстора Ирина Олшанска. Това е емблематичен за нашия град колектив с много годишна, повече от 50 годишна история. Много се радваме, че невзирайки на трудните времена, и икономически, и аз имам предвид времената на COVID, когато много колективи се затваряха, ние успяхме с помощта на община да се запазим, да оживеем. Ясно, че преструктурирахме репетиционен процес на цяло, но концерти вървяха. Спазване на санитарни мерки, маски, много беше трудно, но оркестър беше запазен. Това е най-главното на момента. Даже след като приключи пандемията, успяхме да подновим детските концерти, които от десетилетие прави Български камерен оркестър Добрич. Бих искала да кажа за подновените зали. Огледалната зала Нели Бошкова обновена. Се случи голям ремонт в органова зала, концертна зала Добрич. Включително и ремонта на орган, който просто достояние на цялата България. Много малко такива инструменти има в България. 2 или 3, няколко. Камерен оркестър Добрич е в състава на 14 души, плюс диригент, и обикновено репетираме или в концертна зала, там където изнасяме концерти, или в една по-малка репетиционна зала. Последна година репетирахме почти винаги в огледална зала Нели Бошкова и тук изнасяхме и концертите. Това е много важно за акустиката. Оркестър трябва да работи, да репетира в тази зала, в която изнася концерти. Много е важно. В България останаха много малко камерни оркестри и то, доколкото знам, всички са на общинска издръжка. Буквално мога да изброя 4 колектива, включително и нашия. Професионален ансамбъл Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов. През последните 4 години работехме в много добра екипност с екипа на господин Йорданов, кметския екип. Успяхме
да работим върху художествената стойност на ансамбъла, художествено-творческите идеи, които бяхме си поставили, да направим една музикално-танцова постановка, няколко сюити за певици и оркестър, успяхме да ги осъществим. Също така работихме и върху новата визия на ансамбъл Добруджа. Успяхме да направим костюми за целия ансамбъл. Подчертавам целия, защото до близките години не бяха правени за целият ансамбъл. Променихме изцяло визията на ансамбъла с една нова постановка и чисто новите костюми. Успяхме да работим върху нови постановки с Живко Желев. Работихме върху материално-техническата база. Там се отделиха изключително много средства. Сменихме дограмата, защото КПД-то, коефициента на полезно действие на газовата инсталация, беше много ниско и с вкарването на трипластовата нова дограма се вдигнаха най-малко с 5 градуса температурите в ансамбъла. След това покрихме покрива на ансамбъла наново, целия, защото имахме някъде течове, после се появяваше мухъл, но това го отстранихме вече. Вътре в танцовата зала изциклихме наново, стана изключително приятна и самите танцори казват, удоволствие ти прави да танцуваш, така че и върху това поработихме. Остана само недовършено за 70 годишния юбилей да се подготвим, но сега ни предстои в новия мандат да работим върху изграждане на художествено-творческите идеи, които сме си поставили за един спектакъл, по случай 70 години юбилей на ансамбъл Добруджа, с Асен Павлов, директор на Държавното хореографско училище в София, да направим една постановка и с професор Антон Андонов от университета в Пловдив, също една постановка, за да разнообразим нашият репертуар. Така също и с Живко Желев да направим няколко произведения за хор и оркестър, една капела още искаме, за да покажем майсторството на нашите певици. Така че имаме върху какво да работим. Също така един болен въпрос, който всеки Божи ден се сблъскваме с него. Това са ниските заплати на дейците на културата, които трябва да се вдигнат, защото кадрите трудно стигат при нас, когато им споменеш тези заплати. Върху това трябва да работим. Разбира се, ние не искаме от раз да станат нещата, но поетапно така да ги вдигаме тези заплати с господин Йорданов, с кметския екип. Така че има върху какво да работим. Искам само да благодаря на кметския екип, че за тези 4 години ние успяхме да осъществим много неща. При нас има текучество, тъй като пенсионирахме няколко човека. Сега правихме конкурс и имаме изключително качествено попълнение в ансамбъл Добруджа, защото това са танцори, които вече постъпиха в Академия за музикално и танцово изкуство в Пловдив. Танцори, 2 момичета и едно момче, което танцува при нас в представителна фолклорна танцова студия Добруджа. Така че тези нови попълнения дават един наистина нов облик на ансамбъла, млади хора, които греят на сцената.